Да, снимаме значи, девайса сега. Помпа. Магнет вентил. Манометър. Дуло. Така, това е дуло, нали? Това не е цев, това е дуло. Нещо си. Дуло, така. Ето, спусък. Спусък. Спусък е много важен. Проектил, който проектил е една пила. Така. И захранване. Захранване 24 волта. Така, помпим. 5 бара. 9 бара. Слагаме проектила. И се пази, май. Виждаме проектила, пазим се, пращаме. Сега чакайте да хванем и тавана. Колко бара Три. беше? 3? Две. Едно.